Това е нашия първи влог, така че съжаляваме, ако ще бъдем разсеяни, ръкомагащи, несмислено говорещи и идиотки. Тъй като остават още 10 дни до Коледни празници, затова ще посветим този наш първи клип за Коледа. Доста весела и шарена тема. Да, и празнична. Що? Да, старци. Първото нещо, за което ще говорим, са подаръци. Като стана въпрос за подаръци, какъв подарък си поискал от дядо Коледа? Не бях много добро момиче, много слушах. Да. Значи, аз искам микрофон с висок тембър, искам йодка, искам да се срещна с мен. Някой ми чука на вратата. Това е Габито! Кажи здрасти! Ела тук и кажи здрасти! Не бе, ела тук. Какво правим? Ела да кажеш какво искаш за Коледа. На фотоапарата. Фотоапарата? Да, давай, кажи сега. Не! Ела тук и кажи какво искаш за Коледа и хората ще пойдат. Какво искаш за Коледа? Апарат. Фотоапарат. И ангелче светощо. И кълево такава истинско. И катеричка плюшева. Страхотни подаръци. Като заговорихме за Коледа и за подаръци, отделно красна награда. Have a holly jolly Christmas, it's the best time of the year. Now I don't know if there'll be snow, but have a cup of cheer. Have a holly jolly Christmas, and when you walk down the street, say hello to friends you know and everyone you meet. Oh, the mistletoe is hung where you can see. Somebody waits for you, kiss her once for me. Have a holly jolly Christmas, and in case you didn't hear, oh by golly, have a holly jolly Christmas this year. Mistletoe is hung where you can see. Somebody waits for you, kiss her once for me. Have a holly jolly Christmas, and in case you didn't hear, oh by golly, have a holly jolly Christmas. This Става за украси, за цветя и за всичко друго е 6 точки. 6. Да, колкото да не учим да просто няма как, когато виж всички тези цвети да не може да поскача! Чакай да поскачам, не, но нещо коледно, магическо. Нещо, че ще стане по-добър. Не е мило. Много. Да. Така. Хора, това беше нашия първи влог. Така че, ако ви е харесал, последвайте ни в страницата ни в Facebook. Абонирайте се за ченала и коментирайте ни коментари, харесвайте. И ако мислите момиченцето, което бяхте няколко секунди със сладко, харесайте.